Здравейте, днес ще говоря за коледарите и коледуването. Коледарите са били една формация момчета, които са били в възраст за женене. Макар че се казва, че мъж, който не е коледувал, не може да бъде мъж. И са се разделяли на различни групи, малки, големи, като коледуващи. Има много разновидности, които са били в отделните села, в махалите на тези села. В всяка тази общност са си имали свои разбирания и свои правила, които са си спазвали, както и реда, по който обикалят къщите по време на коледуването. Коледарите са обикаляли в вечерта на бъдни вечер, след полунощ, са обикаляли къщите за благославяне. Този, който е бил водача, е бил най-големия, най-добрия като водене на групата, дали е било за песен, дали е било за танц, дали е било като слово, да има дар слово. И обикновено той е бил избиран от останалите за такъв. В разбирането на селското разбиране за общност, момчетата в такива групи са възмъжавали. Не само като игри, не само като забавление, взаимопомощ и така нататък, но мъжкото начало, те по този начин са се самоопределяли вече като пораснали или не пораснали. Може би е говорено и на други места, но има една взаимно предаваща се методика на обучаването от по-старите към по-младите. Същото го е имало и в тези коледарски групи, било то за песните, било то за криваците, които те сами си правили, украсата на калпаците с пуканки или с брашлян и изобщо песните, които са подготвили за да ходят, да пеят, да благославят, са били така доста старателно подготвени в дните преди бъдни вечер, за да може да се представят пред обществото. Какво означава представяне пред обществото? Възмъжаването е един много съществен момент при така патриархалното общество, което е било на село. Фолклора говори за това нещо. Това е културата на селото. Не може момче, което не е възмъжало, да бъде представено пред обществото. Това са били разбиранията, че той трябва да бъде представен като нетрадиционно. Това е като сгледа, както казват старите хора. Когато минат през къщите да благославят тези, които са стопаните, могат и те да имат дъщеря, която да е плод на харесване на някой от коледарите. Тогава се оглежда какво е поведението на тези момчета. Бабите казват дали е угледен, дали е умеятен. Сега му викаме дали е отракан, дали е тарикат, но тогава си не е било така. Тогава се е било буквално оглеждане на бъдещ жених. Същото се е случило с момичетата през време на Лазаров ден, когато са минали да лазаруват. Но сега говорим за коледарите. Коледарите, тази група, която обикалят, примерно в едно село е имало понякога и 3-4 групи коледарски, те са се надпреварвали коя от групите ще бъде по-хвалена в последствие, защото в селото това нещо е било нещо много така споделено и много разказано в следващите дни. А както се знае, през зимата, когато дойде студа, няма полска работа, няма друга работа и хората са седяли по къщи, каквато къщна работа може да има, седят и чакат да дойде така първата пролетна вълна, за да могат да започват да обработват земята.
Животните не ги извеждат на паша и това е било къщна работа, каквото може да се свърши. Тези, които са били горбачиите, нямат работа и седат и те в къщи. Та коледарите, момчетата, обикалят, пеят различни песни. Интересното е, че в тези песни, речеме, се споменава името на някого момиче. Обаче в едната къща момичето, да речем, се казва Митка. В песента се вкарва думата или името Митка. Излизат от тая къща, обикалят друга къща. Там момичето се казва Пенка. Веднага се сменя в песента името и обращението е към Пенка. По този начин се получава едно взаимодействие с тези, които са стопаните. От тази група коледарската е имало такива момчета, които са били много словоохотливи. Те са били тези, които рецитират благословиите. Благословията да благославят стопанина, стопанката, децата им, животните им, полята, нивите им, всичко, което имат, и по този начин да помолят Бог да им даде повече реколта, здраве и берекет в тази къща. Тук малко ще се отклоня и ще пусна една песен, то не е отклонение, ми допълвам, една песен, която е записана в 80-те години от сборник Имане без довършуване на доцент доктор Йордан Каманкова, Регионален исторически музей Враца. Песен на вокална група от село Рогозен. Чуйте я. Следили текста на песента, благославянето в този случай включва Свети Стефан, Свети Васил, Свети Йордан, Свети Иван, или това са светците, които са около Бъдни вечер. Стефанов ден е преди Бъдни вечер, а Свети Васил, Йордан и Свети Иван са след много година даже. И това влиза в коледарската песен, като изказ, като разказ. Тук ще се отклоня малко с един разказ за нещо, което ми е преразказвано от моя баща. По какъв начин са коледували като деца в средата на 40-те години е било. Говорим за военната, Втората световна война.
по какъв начин децата са коледували на село. Ами, момчетата, които са били от махалата, са били събрали по-скоро тези, които са били победничките. И се уговарят предварително с роднините, или роднините казват, че те ще ги чакат на бъдни вечер да минат. Или на другия ден след бъдни вечер. И какво се е случило? Те са ходили с турбички през рамо, пеели са песни, някои даже са рецитирали стихотворения, разказвали са приказки, кой каквото е знаел. Дали са пеели коледарски песни, може би и да са пеели, но са обикаляли своите роднини, които са били малко по-имотни. И това е било някакъв благороден начин да получат от тези по-богатите свои роднини някакъв дар. Като в дар са получавали дали е било парче месо, парче сланина, 1 кг да речем бяло брашно или нещо, което, или боб, нещо, което е заготвено за вкъщи и може да се използва в тези празничните дни, които са, за да не се ходи по това време, не е могло кой знае колко да се ходи да се пазарува. Хората по село, по принцип, аз така помня, че много-много не обичаха да пазаруват, ами да си произведат всичко. То и днес май е така. Та това е била една нормална форма, която тези, които са били по-имотни, да помогнат на своите роднини, които не са били толкова имотни. И в това отношение да не бъдат пък задължени, че едва ли не те им дават подаяние. Това е било в 40-те години на 20-ти век, казвам. И по този начин е било запазено взаимодействието между роднините. Защо казвам това? Защото в днешно време малко поизмихме традициите и разбиранията. А по това време, например, разказ от баба ми, тя казваше, а какво толкова празнуваме? Там да се събереме, да се почете. И като я питаме коледари минавали ли са, пели ли са, и тя вика, то това било много отдавна. Баба ми е родена 11-та година. Щом тя няма спомен за някаква така организирана такъв тип дейност, която да обикалят коледари и да пеят, значи е било не е някаква традиция, която да е жестоко спазвана или е така железна. Но пък в къщите се е спазвало и са правили съответните обредни хлябове, обредност свързана с бъдни вечер, с постните ястия. Но с постните ястия имам така един спомен, че пак моята баба казваше, че постно се е яло постоянно. Това с месо, с други неща са пиле, свинско, се е готвило така редичко. Един път на седмица или един път на две седмици. Децата в повечето случаи са яли просеник. Просеник е някакъв вид хляб, питка, която е печена от просо. И след като се опече, мине примерно един-два дена, тя се изсъхва. И трябва да се разчупи, да се разкисне с вода или с мляко, в най-добрия случай, за да може да се яде като попара. И общо взето децата са яли това. Не е имало такива глезоти, дето сега се разказват всевъзможни неща. Та битовата обредност е свързана с показването на хората в обществото. Имайте предвид, че в селото обществото е било доста затворено. Къщата вътре си знае нравите, възпитанието, децата и не случайно има една приказка какво ще кажат хората. Това идва от там, тези разбирания. И коледарите не са били просто един момчета, които знаят там 3-4 песни, фанали са едни криваци, ходят и обикалят къщите. Това е било техното представяне пред обществото, не като певци,
като професионалисти, а вече като възмъжели, мъже, които могат да поемат отговорност, мъжката отговорност в едно бъдещо семейство. И самото общество в тези съответни къщи, които те са обикалили, преценява дали стават за съпрузи да бъдат задумени и да могат да гледат семейство или не. Това е за Коледа, Коледуването и Коледните празници. Благодаря ви за вниманието.